Пациентски организации предлагат да бъде създадена национална информационна система за свободните легла на приетите и изписани пациенти в реално време на всяка минута от базата данни на Здравната каса. Пациентските организации предлагат също да бъдат обособени COVID-болници, в които да бъдат командировани медици от други здравни заведения, за да бъдат оформени екипи. В писмо до здравния министър професор Костадин Ангелов, пациентските организации заедно с теб, Асоциацията за репродуктивно здраве, бременност и грижи за децата Усмихни се, Алиансът на трансплантираните и оперираните Бъдеще за всички, както и Асоциацията на пациентите с сърдечно-съдови заболявания заявяват, че това трябва да бъде направено спешно. Пациентските организации отправят в писмото си и призив към гражданите да спазват мерките срещу COVID-19.